журналя. Здравейте, колеги! Здравейте! Да. Малко е тук в средата. Гадайте. Да се представите сам. Да. Добър ден! Зам. Районен прокурор Борислав Георгиев от Софийска районна прокуратура съм. Тук сме на место, за да ви съобщим, че Софийска районна прокуратура наблюдава разследване за извършен престъпление грабеж по повод снощното престъпление. Към настоящия момент се извършват и в този час разпити на свидетели и е установено с категоричност, че не се касае за грабеж, а за кражба. Това е новото. Няма заплашени лица. Има охранител на место происшествието, но той е видял извършителите на престъплението едва след като той е приключил в своя край. В самото место престъпление са откраднати пари, които са били в каса, били са заплати за хората. СДВР са дошли на место на погорещи следи и сега колегата ще ви съобщи повече за тяхните действия. Благодаря ви. Какво пари са от касата? Малко над 40 000 лева. Във връзка с установяването на извършителите, от СДВР се провеждат мероприятия, изземват се камери за видеонаблюдение, установяват се свидетели, работи се по всички версии паралелно. Колко са били извършителите? Повече от един човек. Двама установяваме в момента с подробности. Е, охранителя, какво е казал? Колко човека е видял? Дали ги е видял? Охранителя е имал наблюдение тук над една малка част от пространството. Ние в момента проверяваме дали няма и други извършители в района. Към настоящия момент се разпитва и охранителя, взе вече за втори път, така че те първа си заснат и неговите версии, това което е. Той самия човек е под голям стрес и заради това е първоначалната грешна информация. Така че касае се, за пак казвам, за взломна кражба, извършена от няколко лица, по която се работи. И не спирате. Няма общо това, това е съвсем друго разследвано престъпление. А какво може да кажете за него, криминално проявен ли е бил човек? Обърнете се, ако обичате, към прес-център за повече информация. Благодаря ви. Николай Нотов, замначалник на отдел криминална полиция. СДВР. Борислав Георгиев, заместник районен прокурор, Софийска районна прокуратура.